Нека си представим света като един голям жилищен блок. В него България би била един малък апартамент. И много от нас не го харесват. Не харесват изложението, разположението. И много от нас избират да живеят другаде. Но много от нас избираме да живеем тук. Защото само у дома имаме свободата да показваме мислите си. Да бутаме стените, които не харесваме. У дома можем истински да се вдъхновяваме. И да бъдем заедно. Думът не може да промени живота ти. Освен ако не вярваш, че може. За тези, които са уверени да живеят тук. Unicredit Bulbank предлага ипотечни кредити с ясни условия, достъпни процедури и мисъл за бъдещето.